Здравейте, хора! Искам да обърна темата за изборите днеска в Пазарджик, там за кмет ли, за какво гласуват, не ги знам. Сега ще ви кажа една работа, хора. Аз вече съм отвратен от всичко и повече няма да обиждам нито един политик, нито един продажник политически или някой политик, който краде и продава държавата. Повече няма да обиждам тези хора. Повече от днес нататък никой няма да чуе от мене аз да плюя политик. Разбирате ли? Защото днеска разбрах, докато гледам, добре, че са пак величие, че да показват реалността, защото новините на ново нищо не показват. Пак има купуване и продаване на гласове. Браво, хора! Браво, народе! На турски ще кажа çok sağ olun millet. Bizden en büyük bokluk yok. En büyük bokluk biziz. İnsanlar. Най-големите боклуци сме ние хората. И повече никога няма да обиждам политик. Защото политиците, за да крадат и да продават България, ние им помагаме. Ние сме главната роля. Ние като си продадем гласовете и те напродават. Повече политици няма да обиждам. И до сега, ако съм обиждал политици, много се извинявам. Драги политици, господин Борисов, господин Пеевски, там от Възраждане, къв беше оня циганин. Много ви се извинявам. Повече за вас няма да говоря. Вие не сте виновни, господа политици. Нито Слави ви е виновен, нито Бойко Борисов ви е виновен, нито Пеевски ви е виновен, нито Възраждане ви е виновен, нито никой не е виновен. И няма да ми говорите повече, че Ивелин Михайлов бил такъв и онакъв. Аз брахте ли? Няма да ми говорите, че Ивелин бил такъв онакъв, защото вие сте продажниците. Вие, ти, който се продава гласа за 20-50 лева, продажника си ти. Повече за величие няма ми говорите, защото вие сте едни кучета продажни. Отивате и си продавате гласовете. И то какви хора? Какви хора? Тарикати, бабаите, лихвари отиват, събират. И вие сте едни подкимайни. Отвратен съм. Повече няма да чуете от мене аз да говоря за политика. Край. Аз се подкрепям величие, защото само те показват какво става, само те бягат, те струват и са потят и някой път някой журналист ставате да го бият, само и само да покажат истината, а вие ми защитавате тук и ми ги плюете, а пък какви сте продажници, въобще да не говорим, въобще не се определяте вас, въобще не говорим, въобще не се определяте и да кажете, чакайте, ние вместо да говорим за величие или за Ивелин, чакай да погледнем себе си. Вие сте продажници, хора. Нали, и ние, и аз съм в числото, и аз ще се сложа в числото. Няма смисъл да се боря, да говоря и да насърчавам хора да ставам и да правим нещо. Не, повече не се занимавам. Край. Това ми е последното видео за политика. За какво да се боря аз? За кое? Аз съм по-българин от вас ли? И сега ще кажете, ама те днес мангали са продават. Мангали, всички са продават, бе. Всички, бе. Полицайите да не са мангали, те са продажни. Комисите долуха задържаха днеска няколко човека, където купуват гласове и ще ги задържат ли? Ще ги осъдят ли? Какво ми говорите, бе? Всички сте продажници, бе. Няма да говоря повече за какво ме интересува. Добре съм си, работя си, изкарвам си заплата, имам си здравеопазване тук. И съдебна система си има изкарват прав, като съм прав, когато съм крив. И да съм болен, отивам, добре съм. Какво ми пука за вас, бе? Какво ми пука за вас, че вие сте били зле? Какво ми пука, бе? Ой, не ми пука, бе. Отивам си в България на гости и се прибирам. Какво ме интересува вашите истории? Повече не се занимавам. Отивате си, продавате гласовете, кучета такива продажни. И после плюете политиците. Политици ли са виновни, бе? Че ви дават по 50-100 лева там и са правят лихвари, бабайте, мабарите, ходят с хубавите коли, скъпите коли, отиват да купат гласове. Продажници такива. Точно българския народ е виновен за и продажничество в България.
И ко ми са правите тук величие Ивелин? Ивелин бяга, тича, са блъхти, са такова. Му спрели сметки, му спрели всичко от всякъде, му спрели кранчето. Оня Павел Стоименов човече се чуди как да оцелее, да му оцелее фирмата, че една камара хора работят по него. Вие тук ми ги плюйте, бе. А нима ли срам, бе, продажници? Че ми писна вече да си бия главата и с вас, бе. Вай се чупете главата, бе. Ми няма да се прибираме в България, ако трябваше да продам имото всичко и баса му майката. Ко ми трябва България? България ли ми даде книжка? България ли ми даде хубава работа? Ще съм милел за България, за и такива, дето живеят продажници там. Тиват се продават за 50 ля. Ма неграмотни не трябва да гласуват, бе. Щом ни дават и книжки на неграмотни, няма да дават и да гласуват. Неграмотен не може ли да чете той как да гласува? Що давате на такива да гласуват? Неграмотен ли няма да гласува, бе? Използват ги да купуват гласове, бе. Може да ми обясните един неграмотен как ще прочете къде да удари хикчето там? Трябва да излезе закон неграмотен да не гласува. Който не може да чете и да пише, няма да гласува. Точка по въпроса, бе. Ще му се не види живота вече. Продажници. Продажници сте. Пеевски бил виновен, но не е бил виновен. Ама не са от тук, бе. Вие сами са продавате. Вие сами сте си продали душите, бе. Вие сте си продали държавата. Ко ми обвинявате хората? Ма и аз като имах начин да купувам гласове, аз ще купувам гласове. Що да не крада? Що аз да не съм най-глупия, че няма да крада? Ще крада, ми как? Ще ми плюете тук, че съм бил чета коментари, Тос бил такъв, как мога да си Тос ти взела къла, Ивелин ми бил взела къла или величие там. Абе, на мен никой не може да вземе къла. Аз на вас казвам ли ви нещо, като се продавате гласовете, или пък като тивате да се напивате, пушти райски газ или наркотици, или като се напивате, или като биете женици. Аз кой казвам? Нещо казвам, той си моето мнение, харесва ми величие, това е. Си гласувам за тях и това е гласа ми, ще отива там, няма да хори гласа и не си продавам гласа и за 50 стотинки, и за 500 лева, и за 5000 лева. Няма да се продам. Аз не съм продажен като аз. Аз съм по-българин от вас, вей. Мене ма боли повече за България, отколкото вас ва боли, продажници такива. Аз тук си вземем заплатата, отивам на доктор, като бял човек, отивам на съд, нещо, като имам проблеми, обръщат внимание, полицията отивам, обръщат внимание, какъв чеп да чакам от вас, бе, продажници. Хайде, бягайте от тук, кучета мръсни, бе. Продавате си гласовете, шереф си, зляр си зия.